Здравейте! Казвам се Олег Заим. Аз съм выпускник на Академията Base. Програмата Base хареса ми с това, че дава приложими познания за това как може да се започне бизнес за такива начинаещи като мен. Темите, които се запомниха най-много, бяха свързани с това как може да организираме разходите и да пресметнем себестойността на услугата, която ще предлагаме. Мисля, че тези знания, които получихме в часовете на курса, може да приложим на практика, защото те бяха подкрепени с реални примери и ситуации. Останах доста доволен от посещението на Академията Base. Там се запознах с много нови хора, които бяха мотивирани и имат желание да създават интересни неща. Бих препоръчал този курс на свои приятели и роднини, които искат да се запознаят с основните неща преди да стартират някакъв вид бизнес. Посещението на курса ми даде ценна информация за това как може, имайки идея, да се развие в бизнес, обръщайки вниманието на различни детайли. А на бъдещите курсисти на Академията искам да пожелая стремление към това как може да са по-полезни на обществото и да не се страхуват от своите мечти и техните изпълнения. И най-важно, да започнат да действат още от днес.